миналата събота некои разнасяше тия книги в църквата. Разум на вяра. Това е атеистична, богохулна, окултна литература. И после ще пищите, защо сте болни. Откъде я вземахте това? Беха увити в телефон, а това... Да, опаковано, за да не погледнем да видим какво е. Кой ти донесе? Не знам бе, на вратата ги разнах. Кой? Единка пищи, че е болна. И вижте какво разнася. Нищото. Да знаем какво е нищото. Че нема Бог, че нема нищо и всичко е нищо. Глупости. Това трябва да отиде в огъня. Некой трябва да го изгори. И ако имате у дома, изгорете ги, защото носите в домовете си проклятие. И тя пищи, краката ми болят, главата ми боли и ги разнася. Откъде ги взема? Нови, опаковани, залепени, целофан, за да не може да отворим и да видим и какво пише. Религията ще отпадне, не знам какво ще отпадне, това дето е писал, като затвори очи ще види какво ще отпадне. Има ли стихове библейски вътре? Абе нема, цитира нещо, ама го цитира така както не трябва. Това въпрос, ако има стихове Словото, да не е покупен? Не съм я чел цялата, прочетах началото две страни и видех, че... Религиите за определено време от живота на човечеството помагали нещо, обаче вече те залязвали и сега идват те. Рождество наближава, но ние сме на края на Евангелието от Йоанна, 20-21 глава и така точно на бъдни вечер ще четем за Рождество. А сега ще продължим да завършим Евангелието от Йоанна. 19-20 глава. Първият ден на седмицата Мария Магдалина дохожда на гроба рано. Докле беше още тъмно и вижда, че камъкът е дигнат от гроба. Затичва се тогава и докожда при Симона Петра и при други ученик, когато Исус обичаше и казва: дигна ли Господа от гроба и не знаем де са го турили. Тогава излезе Петър и другия ученик и тръгнаха за гроба. И двамата тичаха заедно. Но други ученик се затече по-бързо от Петър и пръв дойде на гроба. И като надникна, видя, че повивките стоят, ала не влезе в гроба. След него дохожда Симон Петър, влиза в гроба и вижда, че само повивките стоят. Пък кърпата, която беше на главата му, не стоеше при повивките, а свита отделно на едно място. Тогава влезе и други ученик, който пръв беше дошъл на гроба и видя и повярва, защото още не знаеха писанията, че той трябва да възкръсне от мъртвите. Тогава учениците се върнаха пак от тях, а Мария стоеше при гроба отвън и плаче. И както плачеше, надникна в гроба и вижда два ангела в бяло облекло да седят. Единият при главата, а другият при нозете, дето беше лежало тялото Исусове. И те казват: жено, защо плачеш? Отговори им: дигна ли Господа моего и не зная де са го турили. Като рече това, обърна се назад и видя Исус да стои, ала не знаеше, че е Исус. Исус и казва: жено, защо плачеш? Кого търсиш? Тя мислеше, че е градинарът. Каза му: Господине, ако си го ти изнесъл, кажи ми
Де си го турил и аз ще го взема? Исус и каза, Марио. Тя се обърна и му рече, Равуни, което значи учителю. Исус и казва, не се допирай до мене, защото още не съм възлязал при отца си. Но иди при братята ми и им кажи, възлизам при мой отец и при вашия отец, и при моя Бог и вашия Бог. Дохожда Мария Магдалина, то обажда на учениците, че видяла Господа и че това и каза. А вечерта в този ден, първи на седмицата, когато вратата на къщата, дето се бяха събрали учениците му, стояха заключени, поради страх от юдеите, дойде и Исус застана посред и им каза, «Мир вам!» И като рече това, показа им ръцете и нозете и ребрата си. Ученици се зарадваха, като видяха Господа. А Исус пак им рече, «Мир вам! Както ме Отец прати, тъй аз ви пращам». И като рече това, духна и им каза, «Приемете Духа Святаго, на които простите греховете, там ще се простят, на които задържите, ще се задържат». А Тома, един от 12-те, наричан Близнак, не беше с тях, когато дохожда Исус. Другите ученици му казаха, «Видах ме Господа», а той им рече, «Ако не видя на ръцете му белезите от гвоздите, и не туря пръста си в раните от гвоздите, и не туря ръката си в ребрата му, няма да повярва». След 8 дена учениците му бяха пак в къщи и Тома с тях. Дойде Исус, когато вратата бяха заключени, и застана посред тях и рече, «Мир вам!» После каза на Тома, «Дай си пръста тук и виж ръцете ми, дай се ръката и тури я в ребрата. И не беди не вярваш, да вярваш». Отговори Тома и му рече, «Господ мой и Бог мой!» Исус му каза, «Тома, ти повярва, защото ме видя. Блаженни, които не са видели и са повярвали». И много други чудеса направи Исус пред учениците си, за които не е писано в тази книга. А това е написано, за да повярвате, че Исус е Христос, Син Божий, и като вярвате, да имате живот в Неговото име. Амин. Господи Исусе, събрани сме в Твоето име, и знаеме, че Ти си дошъл преди нас, за да изпълни Своето обещание. Ние те молиме да погледнеш милостиво над нас, да се смириш над нас. Бъди милостив, Господи, защото сме човеци с немощни, болни, измъчени. Едни имаме нужда от утешение, други от изобличение, трети от изцерение. Както е болята ти действа и върху нас, но имаме нужда също така и от вразумяване и поучения. И те молиме да придадеш вяра на всеки един от нас, който се съмнява в Твоето възкресение, да бъде убеден, дай му твърдата увереност, че Ти си жив и днес. Господи, ние те молиме да простреш ръцете си и да ни благословиш, и да ни помилваш, и да ни ръководиш. Сега в това събрание молиме те за Твоята благодат, защото без теб, без Твоята благодат ние нищо не можем да сторим, както и неверващите човеци нищо не могат да сторим. Но ние вярваме, че чрез Тебе, чрез Твоята благодат за нас всичко е възможно. И затова Те молиме за тежко болни. Молиме Те за сестра Розалия и нейната дъщеря Кристина. Развържи от това бяс, което измъчва целия дом. Молиме Те за Теменушка и Николай, молиме Те за Кристина и Емилия, молиме Те и за другите измъчвани души, молиме Те, Господи, да дадеш сила на църквата си и да смъмреш тия, които се противят. Ето Ти ми откриваш, Господи, аз знам, че от Тебе
че антихристите в България подготвят атака срещу църквата, като са поканали магиосници, специални престъпници, които да призовават бесове срещу църквата, и ние се молиме тези хора да бъдат парализирани. Прати ангелите си срещу тях и ги закара обратно в Индия. А тия, които са ги поканали, Господи, притисни ги до стената, докарай ги до покаяния. Ние не желаеме никой от тях да погине, но знаем, че ако не се покаят, ти ни предупреждаваш в книгата Откровение, че ще горят в огненото езеро, което е втората смърт. Затова те молиме за всички врагове на църквата, магиосници, окултисти, дановисти и други престъпници, защото пред теб те са престъпници, защото изопачават словото ти, еретици. Притискай ги до стената, изобличавай ги и ги води към покаяние. Защото е по-добре един ден да горят в тая земя, отколкото вечно във вечния огън. Молиме те, Господи, и за сестра Гинка, която е донесла тая еретическа книга, и за тия, които са я дали да я разпространяват, да се покаи, да бъдеш милостив, защото явно го е направила в неразбиране и незнание. Молиме те, Господи, да благослови страната ни и да опазиш България от катастрофални земетресения, катастрофални наводнения и други природни бедствия. Смили се за тия, които пътуват сега, Господи, много често по празниците ти стоварваш гнева си върху България и това се изпълнява Словото Божие, защото ни предупреждава, че ония, които не желаят да празнуват твоите празници, на празниците ще се погребават. И това става много често в България. И затова ние те молиме сега, настъпват празници, Рождество Христово, Нова година, Богоявление. Опази България от природни бедствия, опази България от катастрофи. Всички българи, пръснати по целия свят, където и да са, помагай им и те моля, пази ги. И дори ако стават катастрофи, не допускай да загиват хора. Да загубят материални блага, да загубят къщи и имоти, но пази животи. Благодариме ти, Господи, остани между нас, благослови ни и пази ни. Амин. Амин. Когато се молеше да бъдем благословени и умилостивени, чувам, ще ги благословя и преблагословя. За Христина виждам един булдог, куче булдог. Булдог, това е зло куче, нали? Това е демон, бяд. Трябва да се голи с това. За тези магиосници, които специално са изпратени срещу християните, стоят войскови части. Виждам точно безредиците в Йерусалим. Безредиците в Йерусалим виждам в момента. Да. Значи аз сънувах какъв сън, че ще изпратят поканили се специални магиосници от Индия, които да воюват срещу църквите в България. За Рождество Христово. Горко им! Горко им! Защото срещу тях ще излезе небесна войска. Небесна войка ще излезе срещу всички магиосници в България. И аз го усещам като говоря, че идва сила върху мене, че това ще се случи с тях. За сестра Гинка виждам една брадва. За? Брадва за сестра Гинка. Ама ще пострада тя. Къде е тръгнала да ги разнасят? И още един некой ще пострада. Една сестра ми показа в интернет, снимали са ми името, Петър Велев, екзорсист, екстрасенс, не знам какъв. И той има едно специално лекарство, казва се царски мехлем. И като се намази човек с царския мехлем, оздравява от каквато и болест да е болен. И той, дето го е писал, също се пострада. И се играят с огъня. Какво е това? Или може би тия някои мошеници, сега ще измамят народа и ще продават царския мехлем. Да печелят пари. И Петър Велев го измислил. Ами Господ да ги помилва.
сестра Гинка, за какво моля? Се моли? След сестра Гинка, за какво се моли? Разната е ние еретически книги. Не, не, ама след нея, за какво се моли още? Не, не помна. Какво се моли след сестра Гинка? За магиосниците. След магиосниците се моли за нея и после за още нещо. Не мога да се сетя. За тези, които искат да си намерят партньори, виждам Мерцедес. Черен Мерцедес. Ами тези, които искат да си намерят партньори, вижда черен Мерцедес. Искат партньори, ама ако може да са богаташи, милионери и така нататък. Това са партньори, ако са другари, няма да е. Ако са... Ние говорихме по този въпрос вече, че ако се обичат, всичко ще бъде наред. Ако не се обичат, но също така, сега кой е казал на Теменушка, вие чули сте от мен аз да говоря, че ония хора, които са се оженили по-възрастни, не могат да се сработят, не могат да живеят, защото са оженили стари. Чули сте аз това да говоря? И тя ми се обажда и сега, ти сигурно на половина ли вала, че тия стари, които са оженили, не могат да се разбират. Викам, не съм говорил, не е говорил си. Вижте с какво се занимава. А тук Панчо каза, че имат проблем, които, нали така беше? Да. Които на възраст се оженят, докато се сработат, те са свикнали, много са капризни, ама той го каза, не го казвам аз. Не, те си го казват. Това е истина. Това е истина, че на възраст вече хората търсят претенции. Така, изместваме разговора, но аз усещам голямо помазание, когато се моля и се молете вие за тия магиосници от Индия да бъдат върнати назад магиите на главите им и не само на главите им, но и на тия, които са ги поканили. Вие може да мислите, че това е измислите, но такива магиосници е поканил Хитлер на времето от Тибет. От Тибет парализира църквата в Германия. И те са успяли. Ама тук в България ще им се размине. Така. Първият ден на седмицата. На еврейски първият ден на седмицата е неделя. Дали? Знаете и на Sunday, Monday, така и на английски. Това е първият ден на седмицата. И тук има спорове с братята адвентисти. Не, събота е. Първият ден на седмица се събираха апостолите и разчупваха хлеба и се извършваше богослужение. Първият ден на седмица. Йоан получи откровението кога? В първият ден на седмица. Първият ден. Затова тия, които изопачават, изопачават го за своя погибел. Не, събирали са се в събота. Бе, не са се събирали в събота. Ето сега ние събираме събота. А мога да събираме и петък и в четвъртък, това няма значение. Но да изопачаваш писанието и да говориш, че апостолите се събирали, църквата трябва да бъде в събота, а и може би те си мислят, че ние за това се събираме в събота. Събираме се в събота, защо решихме? Защото в неделя всички хора са по своите си църкви, а ние направихме това събрание в Първа евангелска църква, да се молиме за нуждите на Божия народ, не за нуждите на православни, на католици, на пентекостални, на методисти, а за нуждите на всички Божии чада, които имат проблем, да се молиме и така започнахме в събота. Не, че имаме специално решение и благословение. А срещу мене се обаждат ми се много хора и една мила сестра, наша съседка и други. Вие добре се върнете в събота, само да приемеш и ти в събота да не работиш, Бог ще те благослови.
Ами викам ти, нали не работиш, нали те е благословил, виждаме в събота, идвам от пазара, какво си правил? Ми купи си хляб и кисело. Ау! И в събота? Ми да, какво толкова? Купил си си в събота хляб и кисело млеко, защото те не, нали, не пазаруват. Но Бог да ги благослови, нека го пазат, но да не пречат на другите. И така ние вярваме, че това е великия ден на възкресението на нашия Господ Исус. Той е възкръснал в първия ден на седмицата и Той промени жертва и принос до тук. Даниил казва за половин седмица край с жертвите, край с приносите, край с курбаните, край с жертвите за прошка на греховете. Няма вече друга прошка, освен кръвта на Исус, освен жертвата на Исус. И ние сега говориме, че и много твърдат, нали, Исус не се е явил, не се е явил, ама ето тук пише, че се е явил на Мария Магдалина. И тя е видяла двама ангели. И аз го вярвам, че е точно така. Това не е измислица. Това е истина. И след това се е явил на учениците, които са били 11. Без Тома. И се е явил в прославено тяло. В прославено тяло. И ако ние устоим до края, ще имаме точно такова прославено тяло. Ако дойде Исус преди да сме починали, телата ни се променят в миг на око, а ако сме починали, ще възкръснем точно както Той е възкръснал. И ние го вярваме, че е така. Макар, че има отделни учители, философи, не, само духа възкръсва, само тялото не възкръсва, само душата се променя. Но това си е техна работа. Ние обаче вярваме, че ще възкръснем, защото пише както си бяхме, така ще бъдем. И Господ го направи това, за да утвърди, яви се, за да утвърди вярата първо на апостол Петър, после на любимия ученик, той не пише кой, но той е автора, явно Иоанн. И сега, аз съм слушал такива проповеди на Възкресение Христово, че най-напред Исус се е явил на една проститутка. И тая проститутка е Мария Магдалена. Никъде в Библията не пише това е клевета срещу Мария Магдалена. Няма какво да крия, на Бачо Киро го чу. Исус се е явил най-напред на една проститутка. Каква проститутка бе? Откъде го измислихте? Понеже има там един случай в дома на Симон Фарисейна, дойде една жена и му изтри, изми краката с сълзите си, изми ги с косата си и Симон си мислеше, ако знае коя е тая жена, няма да й позволи да се докосне до нея. А той го попита, Симоне, имам нещо да те попитам. Един човек дължеше 50 лева, а другия 5000. Там като пример, не е точно. Обаче нямаха възможност да платят, и за мъдавецът на прости и на двама. Кой повече го уби? Еми, мисля, че той е на който повече е простил. И ето аз дойдох в твой дом, ти вода да си измия краката не ми даде, а тя откакто съм дома, със сълзите си ми мие краката и със... Затова ти казвам, че ще й се простят многото грехове. Но това не е Мария Магдалена. Разбирате ли? Там пише, една жена дойде от града и направи това. А другата жена е, и тя не е такава, която я проповядват, е сестрата на Марта, когато изсипа върху главата му елея. И този Юда каза,
Трябваше да се продаде за 300 денари и да се раздаде на сиромасите. Не, че го беше грижа за сиромасите. А той отговори. Не я притеснявайте, тя го е приготвила за предварително за погребението. Затова го казвам да ми чуят тия, които го разпространяват. Наистина, Мария Магдалена е била обладана и Бог е освободил от 7 бяса, но никъде не пише, че е била блудница или преродейка. Историята в живота й говори, че тя е станала равно апостолка и обикаляла и е проповядала Евангелието и Господ е вършил чудеса и знамения с нея. И това, което се говори по евангелските църкви е хула, хула против Магдалина. Бог се яви първо на една проститутка. Това е лъжа. А след това се яви на и тук също. Ето. Исус каза на Мария Магдалена, кажи на моите братя. И от тук си вадя заключение, че Яков, Симон и тия четиримата са му братя. Ма не са му братя. Не може, разберете го. Ето ние се блъскваме с такива хора и им казваме да е Мария роди тия четирима братя. И колко пъти го говориме и вие не чувате и идем при некои болен и ги питаме, ми да, пише братята му. Пише братята му. То го пише братята му, а не са му братя. Не може. Той, който е роден от Дева Мария, е Бог. И ако те са му братя, трябва и те да са богове. И те трябва да са богове. И в тая отрова, дето е лежал Бог, не може да лежи друг. Това е истина. И така Исус се яви на апостолите, когато вратата беха заключени поради страх от идеите. И им каза, мир вам! И тук има едно нещо, което не може да разбереме с евангелските учени. Мир вам! Както ми Отец прати, тъй и аз ви пращам. И като рече това, духна и им каза, приемете святия, духа света го, на които простите греховете, тям ще се простят, на които задържите, ще се задържат. А, не може. Защо не може? Защо не може, кажете ми. Господ им даде власт на апостоли. На които простите греховете, ще се простят. Ама не, ако некой е съгрешил против тях. Така ли пишете? А некой е съгрешил против вас, вие трябва да му простите, ако не му простите, не му да му се прости. Знаете ли каква е истина? Когато некой се кае, изповяда греховете си пред апостола, и той каже, прощавам ти в името на Отца, Сина и Святия Дух, греховете му се прощават. Когато ги изповяда, когато ги крие, няма как да стане. Няма как да стане. И така. И, не, не, това се отнася само ако некой се грешил против некой апостол, той да му каже, прощавам. Ето, ясно говори. Дух на върху тях. Приемете Духа Святаго. И сега спора, сега, между католици и протестанти. Ето. Святия Дух излезнал от Исус. Той духна и значи той е бил в него. И той, Святия Дух излиза и от Исус. И той, нали е той, който го изпраща. Така е, ето, духна. Приемете Святия Дух. Но същия Исус казва, ще ви изпрата Святия Дух, който от Отца изхожда. От Отца изхожда. Исус му казва, не го казвам. И сега да се тук да се спрем малко на това, тая сестра, не знам как сега Цецки, как си казваш тая жена, дето не вярва света тройца там. Помниш ли, дето ходихме пре
Не си спомняш. Никъде в Библията не се споменава думата Света Троица. Няма триединен Бог. Няма Отец, Син и Святия Дух, едно Божество в три лица. Няма. Такова учение. Аз научих, че това учение се проповядва при Васко Еленков и го видях на спирката и му казах, брат Василий, какво правите вие, което е онли джиз? Исус каза на апостол, идете и кръщавайте ги в името на Отца и Сина и Светия Дух. Кой ви каза вие да изопачавате писанията и да говорите, няма Святия Дух, има само Исус, онли джиз? Няма такова нещо. А вика, пред Бога ви говори. Дойдоха, вика, едни американци, донесоха, докараха два тира с помощи и аз им давам думата и те, вика, проповядват това учение. И какво да правя? Ами, като си над американците, ще се качиш на вода и ще кажеш, това учение не е верно. Има триединен Бог. Отец, Син и Святия Дух. Като бех в Йерусалим и ги поканих да се помолим и те, а не, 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 не мога да се молим. Ние не мога да се молим на трима богове. Ние не сме езичници, ние не сме идолопоклонници. Ние имаме само един бог Йехова и това е. Не може да се молим. И на масата имаше яйца, вземах едно яйце и питам, колко яйца има в ръката ми? Едно. Това яйце има ли черупка? Има. Бълтък има? Има. Жълтък има ли? Има. И колко е яйцето? Едно. И там имаше един българин, той е еврей, ама е роден в Ямбол, той беше полковник от армията и казва, искаш да кажеш един бог в три лица. Искам да кажа това, което писанието казва. Свети Кирил, брата на Свети Методи, е бил при сарацините и когато там техния вожд му каза, вие сте езичници и вярвате в три богове, те са седели така пред шатата и той показал слънцето ограло в шатата и той вика, абе, кой е това тук, къде се свети? Какво е? Това е слънце. Ами не е слънце, слънцето е горе на небето. Е, да, да, ама това е светлината от слънцето. А, така ли? А то топли? Еми топли. Ами то топли. Еми светлината е Исус. Святия Дух е топлината. И Отец е слънцето. Разбира се, слънцето е създадено от Бога и то е подножие на нозете му. Но това е един пример. Човекът триединен ли е? Триединен. Аз вярвам, че имам дух. Вярвам, че имам безсмъртна душа. И виждам, че имам и едно тяло, тленно тяло, което ако не дойде Исус преди, нали, да премина, това тяло е обречено на тление. Защото всяка твар е обречена на тление. И това тяло ще изтлее. И така, имам една безсмъртна душа, която ако устоява вярата до край, нали, и преминал този свят, тази душа ще продължи да съществува до възкресението на мъртвите, когато и тялото ще се върне и ще бъде възстановен. И сега разбираме, нали? Има духа на Петър Велев. Има хора, които са с кротък и смирен дух. Има хора, които са гневлив дух. Има хора, които имат добра душа. Има хора, които имат зли души и така нататък. И сега вие, колко души виждате на амвона? Трима ли са? Един. Един, ама в едно.
един. Същото е и с Бога. Не може да бъде. Не може, защото нашите черепчета не могат да го разберат. Не могат да го разберат. И затова ви казвам, в Божия църква говорят. Говори сега на език, като говориш на език, Святия Дух вика, говори тайни на Бога. Бе, как може Святия Дух да говори тайни на Бога, бе, брат? Ама не, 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 ти когато говориш на език, вика, Святия Дух в тебе говори тайни на Бога. Ма не може да говори тайни. Е как? Еми те така, те са едно. Не може да има никакви тайни между Святия Дух, Отец и Сина. Никакви тайни. Те са едно, това, което знае. Отец знае го и Сина, знае го и Святия Дух. Знае го и Святия Дух, разберете го. Тая грешка се прави над при мене, братя, сестри от тия. Говори брат Петър, защото така и така, Святия Дух ще говори тайни на Бога. Не може да говори тайни. Твоя Дух, моя Дух, може да говори тайни на Святия Дух. Нали? Това е което апостол Павел говори. Моя Дух говори тайни на Святия Дух, а не Святия Дух говори тайни на Бога. И тия неща наистина са тайни и ние не можем да ги разберем и правим грешки и проповядваме лъжливи учения и после оле тук ме боли, там ме боли. Но какво да се очудваме? Ето го Тома казва, ако не видя, ако не сложа пръста си в раните от гвоздите, ако не сложа ръката си в преврата му, няма да повярвам. След 8 дни, това означава, че е било във вторник, нали, първия ден, а след това във вторник. Така че Исус няма да се явява само понеделник или само в събота, за Него ните нямат никакво значение. Дали е понеделник, дали е вторник, след 8 дни. Пак беха събрани, той призна и какво каза пак, мир вам. И той каза на апостолите, в която къща влизате, казвайте, мир вам. И вчера има гости и само двама казаха, мир вам. Нямаме този навик, а трябва. А трябва да го имаме. Защото е много важно да имам мир в домовете. Да се благославяме едни други. Мир на тебе. Мир на вас. Мир. Томо, дай си пръста тук и виж ръцете ми, дай си ръката и тури в реврата ми. И не бъди не вярваш, а вярваш. Отговори Тома и му рече, Господ мой и Бог мой. Ето това, ние трябва да бъдем убедени, че Исус е нашия Господ и нашия Бог. Не може Исус да бъде Бог. Ама може, ето тук пише, че е Бог. Пише, че е Бог. И мюсулманите. Не може да е Син Божий, защото Бог няма жена. Има жена. Коя му е жена? Дева Мария. Тя зачена от кого? От Бог. От Святия Дух, който е Бог. Исус се роди от нея и Той е Бог. Това е истина. И сега, нали, един брат казваше, ние евангелисти не трябва да се молиме с Отче наш, защото Святия Дух вече е между нас. А Исус казва, и ще помолите Отца и Той, нали, ще ви чуе. Не, че само заради мене, защото Отец ви обича, понеже вие повярвахте, вие ме последвахте и уния, които сме повярвали на Исус, които сме станали приятели на Исус, нали, той ни обича. И аз имам откровение за това, което може и да не го вярвате, това си е ваш проблем. Но аз имам това откровение, че Исус ме обича, че Отец ме обича, че Исус каза, Той има много хубави картини. Знаете ли какви картини са? Всички тези картини са с библейски сюжет. Един албум имам, където ходех по чужбина, това едно време не имаше, никъде не се продаваха.
за Рождество, за Възкресение Христово, нямаше в България да се продава. И аз си купувах от чужбина, от Швеция, от Чили и си направих един албум с такива картини. И така, вярвайте, че Бог ви обича, защото сте повярвали в многия единороден син. И ето тук, където някои си мислят, че всичко знаят. Апостол Павел казва, който мисли, че всичко знае, действително нищо не знае. Защо? Защото има много неща, които на нас, Исус каза на апостоли. Има много неща да ви говори, но не можете да ги приемете. Не можете да ги приемете. Може много неща Бог да ни каже. Ние не можем да ги приемем. Защо? Защото сме земни. Защото ние виждаме това, което виждат отчите ни, че нали, това е истината. И сега този питат го академик Палюшин, там един му задава въпроса, нещо имаше, някакво предаване. Ама верно ли вика, че има много енергии и сили във Вселената? Вика, вярно е. Вселената е пълна с енергии, с сили, най-различни сили. Ама не такива, които вие екстрасенци не си въобразявате. А всеки човек има енергия, има сила, има всяка клетка да стигне храната до нея, има сила. За да сърцето да тупти, трябва сила. Има сили, има най-различни сили. Ама не такива сили, които екстрасенсите призовават и казват, че ти измерят сега сила. Много други чудеса направи Исус пред учениците си, за които не е писано тук. Много след Възкресение не е писано. А това е записано, за да повярвате, че Исус Христос е Син Божий и като вярвате да имате живот в Неговото име. Ние знаем от апостол Павел, че той нали, казва, че първо се яви на Мария Магдалена, на апостол Петър, на апостолите, на 5000 мъже, Исус, когато са били събрани 5000 мъже, това е една огромна зала, може би зала Арена или НДК събира 5000, но толкова мъже Исус е застанал пред тях и се е явил. И те всички знаят, че им се е явил. И накрая се яви, казва и на мене като на някакъв извер, защото гони Божията църква. Не като на някакъв специален светия, защото апостола иска да се смиряваме пред него. И така това е 20 глава. Ние ще продължиме в понеделник, ако ще е Господ. И в събота е Рождество Христово. Вече ще говорим за Рождество. Да? Бъди вечер кога? Неделя. В неделя. Да се отложи това. Преди рождество. 25-ти. Не е в неделя да мисли, че трябва да бъде в неделя. То се на 25-ти, какво се падне. Но Възкресение винаги е в неделя. Нали? Да не се бъркаме оттам. Така, ако имате въпроси по Възкресението, казвайте.
Ако питате в какво тяло е възкръснал, как е възкръснал, какво е станало, не знаем. Знаем обаче, че Мария Магдалена е видяла двама ангели, които стоят там в бяло. Да не се провиквам. Осми стих. Тогава влезе други ученик, който пръв стигна на гроба и видя и повярва. Какво повярва? Че Исус е възкръснал. Повярва, че Исус е възкръснал. А Тома повярва ли? Не. Като му казаха. Не повярва. Ама после да не повярва? Е, после повярва. Значи може да повида пара да повярва. Видял, бе. По-блажени са ония, които са чули. Ето, ние не сме видяли как Исус е възкръснал, но вярвам. Аз вярвам, че Той е възкръснал. И вярвам, че е жив. И има нещо друго, че ние се молиме в Неговото име за някой тежко болен, умиращ, Бог го възкресява. Ама не, бил толкова, нема бил толкова. Ако се молиме, бил толкова, те нищо не може да стане. Друг има ли да пита нещо около възкресението? Ами да питам, дали ще имаме тържество? Моля? Тържество ще имаме ли? Тържество? В събота? Еми, може да направим едно тържество. А? 23-ти. Еми, трябва, да, ама може да има някой да постат тук за Рождество. Еми, който пости, няма да го почерпим. Може да почерпим и може да направим на 23-ти, ако искате. Това е ваше желание да не се проповядва, но да се прочете само втора глава от Лука за възкресението, за зачеването, за раждането на Исус и после да си поговориме, да си разкажеме някое свидетелство, защо си повярвал, защо съм повярвал, да си спомняме на Рождество да се е случило нещо, при мене се е случило на други, за да можем така да бъдем в по-така да душевна атмосфера и повече да пеем и да славиме Бог. Защото аз вярвам, че му е угодно на Бога да пеем. Брата и сестри, да се помолим Бог да помилва съпруга ми Станислав и синовете ми Петър и Огнян. Благодаря ви, сестра Мери. За покаяние на моето семейство и майка Станислав. За покаяние на моето семейство и роднини Александър. За покаяние на моя син Йордан и съпруга ми Кръстю. За изцеление на белия ми дроб Радка, за дете на Донка, за дете на Михайла, за подкрепете ме в молитва за Йордан, който има рак на белия дроб Рилка. Имам проблем с белия дроб и сърцето Златка. Ще падна на колене пред святия ти храм и ще славя името ти заради твоята милост и твоята истина, защото ти въздигна словото си на всяко твое име. Амин. 137 псалом, стих 2. Господи Исусе, благодаря ти за изцелението. Благодаря на моите братя,
и сестри от църквата за отправената молитва към теб за моите болешки. Ти си казал, молете се един за друг, за да оздравеете. Амин. Да се молим за пълно изцеление. Амин. Милост за моя дом и род. Амин. Слава, слава, слава на името ти, Господи Исусе Христе. Амин, алилуя, сестра в Господа Станка, Бог да я благослови. Да се молим Бог да се смири, дъщеря ми да не спира. Да не спира детско да ходи. Детето. Да? Да не спира детето от неделно училище. А, сестра ми, детето ми да не ходи на неделно училище. Дъщеря ми да не я спира. Ами тия дъщери, като не разбират, Господ да ги опази. Сега, вие видяхте, че весела се разсърди тук, но тя иска да командва да бъде както тя каже. Вече ние казахме, че няма да бъде. Защо? И аз го вярвам, че кружка и се даде откровение. И това, кое е откровение, и аз. И искам. Господ, Святия Дух и говори. Първо, да ми се поклоните. Второ, да ме хвалите. Трето, да се поучавате. Четвърто, да свидетелствате. И пето, молитва. Искам този ред. Вие съгласни ли с този ред? Еми това е този ред. А тук става бъркотия. Дойдем и почваме да се молиме. Един и на друг кутия, е такова става. Не може. Не може. И сега кой дойде тук пак поиска, но не може да отидеш в Александър Невски и да кажа, чакайте сега, спрете богослужението, защото ще се помолим една жена и до слава се помолим. Не може, където и да отидете, и на Бачо Киро, може и в конгрешанската, да кажа, чакай бе, брат, тук е една си. Не може бе, разберете го. Но нема да става. И се сърдат, еми, да се сърдат. Ама тази жена излезла от работа, ме не ме интересува, ще излезла от работа в 6 часа и ще дойде тук да се моля. Разберете ме, повече не ме занимавайте. Освен това, тя носи, ние не ги знаем тия хора. Вярват ли? Не вярват ли? Един куп бележки. И тук дойде и се молиме за една. Жена има нещо по гениталите там, миома, и молитвата ми се спре. И аз казвам, нема да бъде изцелена. Е как така? И те така нема да бъде изцелена. Тази жена не се е покаяла. Не ми носете бележки за непокаяни хора. Може много да ги обичате, но ще кажете на този човек. Искаш ти да се молиме за тебе на Господ Исус Христос? Вярваш ти, че има Бог? Не вярвам. Нема да му пишеш бележка. Разберете ме, товарите ни, нас църквите товарите. И благодата изчезва. Благодата изчезва. Ама Господ ги изцеляваше без да ги пита. Не е верно, питаш ли. Какво искаш да ти стора, да прогледам? Ти какво искаш? Да ме очистиш от проказа. Питаш ли. Ама те отиваха и той ги изцеляваше. Е, къде отиваха? Отиваха при него, не отиваха при мене. Защото сега масово се проповядва по интернет. Божията любов е безусловна. Нема нужда от условия, нема нужда да вярваш, нема нужда. Как да не, нема условия? Ако не вярваш и се забудиш в ада, ще гориш във вечния огън, ако не повярваш. Това пише Библията, не я, аз не съм измислил. Четете 21 глава Откровение. Вън ще бъдат тия. Убийци, магиосници, кръци, разбойници, блудници, прелюбодеи. Могат ли те да се спасат? Могат, ако се покаят. Изповядат греховете си и молят. Ама ако кажат не вярвам, няма да стане. Колко пъти ви разказвам за този случай? Аз, ако ми е разказвам, няма да го повярвам. 21 годишна млада жена с детенце на една година. Лежи болна от рак. Питам майка. Майко, детето ти лежи и умира. Условието, за да бъде изцелено това момиче, е
Некои од вас требата да повярва во Бога и да извика към Бога спаси детето. Искаш и да повярваш? Не искам. Какви са тия хора? Не искам. Татко, детето ти умира. Искаш и да повярваш, за да бъде целен от детето ти? Не искам. Не дайте да мислите, че ви карам някакви обради да правите. Имате ли Библия? Имаме това там библиотека. Взимаш Новия Завет, четеш. И ако вярваш на това, което пише в Новия Завет, това е вярата. Това да повярваш, което пише там. Не искам да вярвам. Отивам при болната и викам сега, а тя се мета на кръвата. Налево, надесно пищи. Е сега аз ще помоля моя Бог, в когото вярвам и в когото баща ти и майка ти не иска да правят. И ти ще усетиш, ще разбереш, че той чува молитвата. Ще го помоля да спрят болките, за да можем да поговорим с тебе. И казвам, Господи, заповядай на демона на рака да изчезне от нея, да спрат болките. И те, а, изчезнаха болки. Видя ли бе, момиче? От тебе се иска. Едно Евангелие, не почне сега да го четеш и да вярваш на това, което е писано. Това Слово е Божие Слово и тия думи са излезнали от устата на Божия Син. И в тия думи има дух и живот. И тия думи ще дойдат върху теб и ти ще живееш. Искаш ли да повярваш? Не искам. Не искам. И като казал, не искам, почна да пищи и почна да се мета по кревата. Довиждане. И сега тия братя казват, Бог не поставя условия. Той ги изцелява без проблеми. Има, няма да стане. Апостол Павел казва, че последно време ще си наберат човеците учители, проповедници, които да им гаделичкат слуха. Как им гаделичкат слуха? Може да крадете, да лъжете, да убивате, да правите каквото. Нема проблеми, Бог ви приема такива, каквито сте, нема да имате проблеми. Ама какво е това? И човеците искат точно такива проповеди, ама точно такива, да им казват, че нема да имат проблеми. Обаче, аз знам, вие може да не вярвате, но аз съм чул Божия глас от небето. Глас като от много води, когато го чух на сън, земята се потресе и хората попадаха по земята, които беха там в улицата. И той глас каза, ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Виждаш ли ги тия там трима? И тримата са предатели. Нито песните, които ми пеят, нито молитвите, с които се молят, нито проповедите, които проповядват, ще им помогнат, ако не се покаят. Защото наказанието за предателство е смърт, а те тримата беха пасти. Защото наказанието за предателство е смърт. Ще очиста земята това извратено поколение. Извратено ли? Ма извратено е. Навред вече по Европа, трети пол. И къде е трети пол? Содомски. Третия пол е содомски пол. Извратено ли? Показаха по телевизията в Австрия, гласуват, нали, да се женят еднополови и се прегръщат и се целуват мъже, е такова, жени, мъже в техното народно събрание. Извратено поколение. И утре, ако чуеме, че Австрия е шамаросана като Калифорния, не се чудете. Прочетете на Дейвид Улкерсън Откровението още в 50 и не знам, 55-6 година. Калифорния жестоко ще бъде наказана. Там цари страшен разврат. Знаете Калифорния, кой е там? Холивуд и не знам кои си други. Калифорния ще бъде наказан. Наказан ли? Наказан. Город там
Ужас е в Калифорния. 800 къщи са изгорели. Изгорели са 800 къщи, страхотен пожар. Това е, това ще стане по целия свят, ако не се опомним и не се свестим. И за това говорим. Некои хора не могат, айде, не могат да се освободят от цигари, не могат от алкохол, не могат от сексуални бесове, но те могат да дойдат, да седат, да се молим и те да положат и усилия. Не да разчитат, ние се помолиме. Бог да те освободи от цигарите, а ти веднага излизаш вънка и вади цигарата и я палиш. Малко усилия и Бог ще подейства. Дадаха европейската карта и по-голямата част от европейските държави са разрешили еднополовите бракове. Значи Европа има да яде бой, да. Като Калифорния. Добре, чухте хората, за които ще се молиме. Брат Джерджин предложи да се помолим за него. Миналата събота сме се молили, той е по-добре. Болен е от грип. Молитва за моите съседи Николай, които ми наводниха тавана и каза, че ще го оправи, но сега си затварят очите за моя проблем. Загради се с врата, която се отваря срещу моята и не иска да я премахне. И за съседа Даниел, който не ми дава да получавам парк място за моя апартамент, за да го ползва той, и за съпруг от Бога по любов и здраве Диана. Бог да благослови сестра Диана и да разреши проблемите. Предлагаме един списък, който го четах миналия път. Един момент да видя. Казах, че съм сбъркал името. Но аз мисля, че не съм. Австралийците се целуваха в парламента, а не австрийците. Какви? Австралийците? Извинявам. Еме, не, така е, може би не са ме чули. Никифор, Цветана и Лилиана. Лилиана съм записал, но може би съм бъркал, като съм чал. Господ ги знае, тия хора няма да ги четат, те са 116 души. Това сме тия, които сме предлагали нашите рождения, самите. Господ ги знае, аз ще се молиме. Няма нужда да ги чета втори и трети път, защото Той ги знае всички по-отделно. Кажете, кажи, братче. Мога ли аз да си представя пред небето, не на тебе, нуждите си с няколко изречения, да се помоля. Аз да се помоля с няколко изречения, да не те товаря тебе. Че ти бе, братче. Господи, ти си дал сън на брат Димчо, че всички слагаме товара си върху Петър. Аз вярвам, Господи, че тук пред Амвона има ангели, които чакат да представим нуждите си. Ти знаеш, Господи, че аз представям редовно в Сърен области, но сега ето получих едно писмо, Боже, и го издигам пред Тебе. Без да карам колата си зимата, искат да им плащам на тия притеснители, те са братовчеди и братя на грабителите.
Моля те, обърни внимание, Боже, погледни на техните заплашвания. Ти си Бог, всемогъщ, праведен, аз съм грешен човек. Прости греховете ми, Боже, и на мен, и на мои братци, които са в същото положение, и ни защити, Господ. Амин. Моля те, Боже, представям тия грабители, които години наред мен и други подобни в моето положение състояние ни тормозат. Пак и пак те молим, Боже, прости греховете ми, ти си им тая власт. Сега ги вразуми и, както казва брат Петър, притисни ги към стената, им дай покаяние, защото те си имат безсмъртни души и просто не знаят, че с тия награбени пари после ще си платят в ада. Аз не искам да идат в ада. Не искам и да им плащам на тях. Моля те, помогли, Господ. Амин. Знаеш какво видим? Един валяк валира на нов асфалт. Виждаш валяк? Валяк, който валира нов асфалт. Прави ново шосе. Нов път. Бог прави път там, където не е път. Аз по това сега видим. Обаче, да не биде, брат Христо, че Бог ти показва, че като върш по този път, може да тръгнеш по широкия път. Да тръгнеш по широкия път, да се разправяш, да се бориш, да оправиш грабителите и така нататък. Откакто ти ми каза там да не гледам да ги пиша, аз спрях да пиша, спрях да гледам да ги види и колам на Бог. Купувай на Бог. Ти искат да плащаш за колата, нали? А можеш да се въгаш, ти кажа. Ами да се друга. Предупреждението да не тръгна по широк път, имам го преди това. Благодаря за изобличението. Ако изпълнявате Словото ми и постъпвате според волята ми, тия, които ви ограбват и ви притесняват, ще ни накарам да дойдат да ви се умилкват. Амин. И ще заповядам на поглъщателя да ви остави. Амин. Обаче стара Марта. Аз заповядам на поглъщателя да ме остави, а той не ме остави. Бог ще заповяда на поглъщателя. Ама кога? Ама когато слушаме Господа нашия Бог. А когато хитруваме, няма да стане. Разберете, няма да стане с хитрост тая работа, защото Господ не може да бъде надхитрен. И ще ни мачкат. Ето сега ще плащат, казаха ми там сестра ми, живее в Лозенец. Колата може да си остави пред къщата, но трябва да плаща 100 лева. Е, това е, ако искате. Е, това какво е? Утре ще кажат. Може да си направиш голем прозорец, но трябва да плащаш 100 лева. Нали, така е било във Франция. Слънце. Така се е казвало, данък слънце. Може да оттам да стигне. Но защо ще стигне? Ами защото не слушаме. Защото не искаме да слушаме Бог. Защото искаме ние да оправиме света. Ние ще го оправиме, ще направиме революция и ще оправиме света и ще дойде. Но ред на земята или без Бог, без Господар ще направим България рай. Ема не може да я направим. Не може, защото ще я направим на ад, ако тръгнем по този път. Какво трябва да направим? Смирение, молитва, оправяне на живота. Ние да бъдем акуратни в отношенията ни с хората. И тогава Господ ще каже, когато кажеш Господи, той ще каже, ето ме, ето ме. А иначе можеш да си викаш колко си искаш, ако не сме в изправност пред Бога. Брат Христо казва, аз ще продължавам като вдовицата, която викаше. И неправедният съдя каза, тая ми досажда. От Бога не се боя, от човеците не се срамувам, но ще отдам правото. Ама правото ще отдам, не кривото. Запомнете това какво казвам. Ще отдам правото. А не искаме Господ да ни отдаде кривото. Нема да ни го отдаде никога. Никога няма да ни отдаде кривото.
да се молиме, тук идва една сестра да се молиме, Господ да вразуми брати, да им даде там нивата или какво беше. Ма нема да ти даде нивата. Нема да ти даде нивата, защото ти трябва да дадеш на брат си нивата. И трябва да се разберете. Ако той иска тая нива, дай му, ако ще ти даде друга нива. А не да се съдите там и да ходите пред неверващите, да се карате там, да се излагате. И уния хора, вика, то гледи ги тия християни. Защото искаме нещо, което не е наше. Нема да ни го даде. Хиляди пъти да викаш това, дето не е твое, нема да ти го даде. Защо? Защото Бог е справедлив. Защото Бог е праведен. И Той не се съобразява ни с съдии, ни с светци, ни с християни, ни с мюсулмани. Той не се съобразява. Той върши правдата. И Той отдава на всекому право. И живота около нас, ние сме свидетели колко хора искаха, искаха и нищо не получиха, защото искаха това, което не е техно, което е чуждо. Добре, има ли други нужди? На майка ми е много зле. На Кирчо майка му е много зле, да се молиме за нейното изцеление. Бога. Да. От години наред се моля за Кристина да чете Словото, ама тя се не може. Почна и не може. Но почна да чете само по-малко. По-малко. Вчера ми се похвали, знаеш ли, докато те нямаше, майко, колко много четах от Библията и много интересно ми беше. Слава на Бога! Слава да едно прочете. Това слово чести. Слава на Бога! Кажи, страга. За Бойка? Бойка, голямата Бойка от понеделник влиза в болница. Влиза в болница голямата Бойка, да се молим за нея. Сестра Здравка. Искам да споделя нещо за едно наше момиче, близко на нашето семейство. Беше отишла в провинцията и когато да се върне през нощта, тя сънува. Сън, че автобуса, на който се качва, катастрофира, от главата й тече кръв, тя не може да диша, въздух не й достига. Поглежда си билета в съня и вижда, че е пето място. Датата, тя знае деня, обаче дата и място не знае. Да. Вижда се с тези дрехи облечена, които си е приготвила, че ще пътува за другия ден. И когато се събужда, Лили вижда билета, всичко това съвпада. Да. И тя беше много изплашена, много разтреперена и реши да отложи пътуването и благодаря на Бог, че това беше за мен един пророчески сън, който я беше предупредил, че не трябва да пътува. И след два дни, вече благодаря на Господ, се прибра жива и здрава. Благодаря на Господа. Искам да му благодаря и за нещо друго. Бог отваря сърца. И променя сърца и вътрешности. Отивам да си взема пенсията, искам да си плата тока. И ми казват, нямаш нищо за плащане, само вода 7 лева. Ма как нямам? Аз 100 месеци имам повече разходи. Ми нямаш. И се прибирам вкъщи, се обаждам на снаха ми, ми викам, я провери там. Така и така и тя викам, я забравих да ти кажа, аз съм ти платила тока. Колко ти дължа? Ми нищо не ми дължиш, аз плащам. Благодаря на Бог, той е подбудил друг път плаща и възстановява парите. Този път каза, не искам, аз плащам. Значи това е за Рождество Христово. И развали ми се маншона на апарата за кръвното налягане, се обаждих където трябва и ми казаха, до две седмици ще изчакате. Ако не ви се обадят, ако не ви изпратят това, което искате от Германия, отново ще ни се обадите. Обажда ми се пощальон и казва, имате пратка от Германия. Викам, да, очаквам. Идва той и не един, два апарата за кръвно налягане, с маншон, с батери 4. Благодаря на Господ. Аз викам, ама... Ама не си, не си... И то само маншона. Не си мери кърмото по цел ден, бесето. Слава на Господа. И слава на Господа, да, добре. Това Христов Бог ги е подбудил. Но не прекалявай с меренето. Не прекалявай. Добре, кажи се. Брати, стрималете
по-силно. Бог да ни даде правилна постъпка, така че да взема правилното решение за живота си и да премахне от мене колебание. Амин, да го махне това нещо. Друг? Гърлото? Ами, ще се молиме за тебе. Сестра Цеци, кажи. Понеже обещах в дружба при брат Евгения в църквата, да? Има един Любчо, който е получил инсулт и е на легло. Да се помоли Бог. Ами добре, що ме е от църквата. Ама брат Евгений, събират ли се в дружба? Да. Кога? В неделя вечерта. А, в неделя. А къде? Там, където преди се събираха в... Дето беше? Да. Една барака. А, в една барака. Да, да не е там, дето юрите. Не, не. Не, не. Не където бяхме преди в клуба. Uh-huh. А в някаква барака. Еми, добре. Човекът е получил инсулт. Добре. Любчо е получил инсулт и е на легло, а много е бил... Майка му ми казва, че е бил много вярвал в Бога и оставил лекарствата и всичко, след като разбрал, че Бог всичко може, и зарягал лекарствата. А, не, тук е грешно. Да. Не може, той ако е с високо кръвно и зараза, и вижте ме колко герой съм. Не дейте го прави това нещо. Много ми се моля. Ще се молиме за него. Добре. И за моя внук, за моята внучка се молим. Внучката, да. Християн, защото то не иска да яде нищо, само сокове да пие, друго нищо. И мъжът ми каза, понеже работи там, където е училището, мъжът ми там работи, и вика той, ама абсолютно нищо. Или ако куси една лъжичка от супата от яденето, после го плюва и вика, че не може да го прегълта. И снаха ми вика, ами докторката каза, че той психично не е добре. Така е казвал лекарката. Че това нещо е психично, където не може да гълта. Може. Може да е така. Да. Може да е така. Еми да се молим за милост. Еми се молиме, да. Добре. Те не са кръстени. Петре, искам да благодаря накратко на Господ за вчера. Сутринта се събуждам. Болки, силни болки в стомаха, главата също до вечерта. Помолих се на Господ, благодарих му, легнах си и днес благодаря на Господ съм при вас. Всичко се оправи. Жив ми здраве. Сега искам, аз съм казал този случай, но чуйте го много добре и внимавайте какво правите с лекарства. Един младеж беше наркоман. Бог го освободи. Това момче повярва. Започна да ходи на Бачо Киров църква, редовно. Но лекарите беха казали, че черния му дроб е унищожен. И храната не може да се смила и докато е жив, той ще трябва да взима някакво лекарство, някакъв ензим, какво беше. Обаче две сестрички, много духовни, му казват, щом Бог те освободи от наркотиците, той може да направи да ти порасне нов черен дроб. Спирай, тия буклуци не ги взимай. И момчето спира тия лекарства и след два дена умира. След два дена умира младеж. И тия две сестри, много духовни, идват дома и казват, моля ти се, брат Петре, али сега да отидеме с тебе. Ние имаме връзки там в Пирогов. Ще отидеме в моргата да се помолиме Бог да го възкреси. Викам, няма да го възкреси. Защо? Ами защото той не е послушал. Той по този начин, като е спрял да взима лекарства, се е самоубил. Ама той вярваше. Ама той ли вярваше или вие вярваше? Той ли вярваше или вие вярваше? Добре, ние ще отидем и ще видим, че Бог ще го възкреси. Отидоха в моргата, молиха се, обаче момчето си замина. Пристига майка им и тя много духовна.
Брат Петре, моите дъщери са съблазнени от теб. Какво са съблазнени? Ми ти, що ме отиде там да се моли за възкресението на този човек? А викам, твоите дъщери, кой им каза да казват на това момче да не взима никакви лекарства, когато лекарите са му казали, ако не взимаш тия лекарства, ще умреш. Ще умреш. Затова ви казвам, не дейте дава такива съвети. Ако вие не искате да взимате лекарства, не ги взимайте. Но не казвай на другия, не взимай тия лекарства. За другия може да нема вяра. Ако ти имаш вяра, може и да умреш и може да кажеш колко дни имам живот, толкова. Защото съм свидетел, нали? Имаше един отшелник там на върха на Стара планина. Киприан се казваше. И той си занесъл горе на една палатка, живееше, една аптечка. И вика, цяла зима съм болен и летно време съм болен. И по едно време вземах аптечката и я фърлих там в едно дере. И викам, Господи, 5 дена да живея, колко ми дадеш, толкова. И от тогава не съм се разболел. Ама той го прави. Не аз да му кажа, фърли рецепт. Разбрахте ли ми? Ние сега ще се молиме за този човек, ама той ако имал 300 и 250 кръвно и нема да взимам лекарства, Господ ще ми цари. Какво е това? Командваме какво Бог да прави. Господи, аз нема да взимам лекарства, ти си задължен да ме цариш. Ами не е задължен. Нема да стане. Разбирате ли? Не може. Трябва да кажа, моля те Господи, ако обичаш да ме изцериш, а не ти ще ме изцериш. Декларации от Божието име. Аз съм видял много такива хора, които казват Бог ще ме изцери и не го изцеря. Аз вярвам, че Бог ще ме изцери, не го изцеря. Аз вярвам, че няма да се оперирам, отида на операция. Това не е вярва, това са само приказки, това са лозунги. А Бог знае какво е в сърцето. Сърцето ти знае, а това са лозунги пред църквата, вижте колко съм вярваш. Не ме нужда от тия лозунги. Ти си вярвай, без да говориш. Ама не, ти трябва да изповядаш вяра. Това е семе вяра. Трябва да го кажеш и то ще поникне и ти ще оздравееш. Ама не се получава. Това е една лъжа. Наистина има семе вяра. Да посееш вяра. И сега ние сме свидетели, тя знае сърцето. Валентина. Семе вяра. Аз давам тия пари. Десятък Божия църква или некъде. Да отидат и да помогнат на някой човек, който има проблем, има нужда. И заповядвам тия пари да минат, обиколат вселената и да се върнат при мене 100-кратно и 1000-кратно увеличение. Чувате ли какви глупости? И тя е давала, давала, давала и сега нема, останала е и сама и нема какво да яде и нема пари, и нема осигуровки, не може да си плати тока, не може да си плати, включили се и тока, не е плащала 5 месеци, не си е платала парното, но намериха за добри благородни християни, платиха, оправиха всичко и тя плаче с нощи и казва, не съм вярвала, но се оказа и, че в България има добри самаряни. Че има добри самаряни. А какво да кажа и за това, която е една много духовна, мила сестра, обадих се на съпруга и той казва, не мога да ти я дам, защото тя в момента е на молитва. Моли се много усърдно и тя е много духовна. И аз се помолих след като стана от молитвата и казвам, понеже работиш в болницата, попитай некоя санитарка срещу заплащане, санитарка, защото те знаят, те са свикнали там, нали, срещу заплащане, да посещава тази изпаднала в нужда наша сестра, а тя ме пита, а тя ходила ли е по мъже? Да ми викам, отде да знам бе, аз може и да питам, ходила ли си по мъже. Къде е ходила на църква? Ново поколение. Е,
Пламен Цолов да отиде да изменява памперсите. Чувате ли ме какво говори? И това е много показателно, става от молитва. И аз питам. Добрият самарянин намери оня, дето е паднал превид от лоши хора от разбойници. Минава левитина, заобикаля го и може да се помисъл, бре, какви лоши хора има, този човек се му прибили от бой и си заминал. Минава и свещеника, вижда го и може би, нали, аз си може би е помислил. Ха, намерил си го, той намерил си колея. Получил си е шамар. И дойде добрия самарянин. И както тая сестра ни съветва и го пита, абе ти ходил ли си по жени да ти помогна? Ако си ходил, чао. Ако си ходил, чао. Така ли трябва да постъпи? И какво ще го питаме? Той човек умира там, ще го... Казвам ви това, защото ето два-три пъти казах, има ли тук някоя сестра срещу заплащане, да намери друга сестра, да ѝ платиме, тая жена там да ѝ помогнат, да се съвземе, да дойде на себе си. Нито един. Нито един. И тогава си спомням това, което се молих аз на Бога. Защо са толкова малко победите ни, Господи, в България? И Господ ми отговори. Защото теорията ви е много голяма, но практиката ви е много малка. Практиката ви е много малка. Има ли хора около вас, които са гладни? Да им сготвите една тенджера ядене. Да им занесете на тия самотници и да си хапнат. Или ги виждате, че са боли, боси, да ги обуете или нещо друго да направите. Ама делата нямат значение. Делата нямат значение, ама Исус казва. Гладен бех, не ме накрани. Болен бех, не ме посети. Бос бех, не ме обух. Гол бех, не ме облек. Не ви познавам. Ма как не ни познаваш? Ние имахме дарби, ние говорихме на езици, ние тълкувахме, ние бехме пророци, ние бехме проповедници, чудотворци. Не ви познавам. Това са думите ни. И дойдоха други. Дойдете, благословените от Отца. Ама къде те видяхме? Доколкото сте сторили на един от най-малките, на мене сте го сторили. И аз продължавам да говоря за тия неща, че... Нали, Дечко Свилен е написал една книга «Исляма и християнството». Не я приемам. Там има настроение против арабите, против мюсулманите. Не е верно това. Не е верно и ние с него участвахме в едно предаване Агарта. И се обаждат от родопите някакъв и казват, добре, ако ето аз съм християнин, има ли надежда за мен, че аз ще бъда спасен? И той директно му, няма никаква надежда. И аз му казвам, дай ми телефона на мен. Мюсулманин ли си? Да. Обичаш ли правдата? Обичам. Вършиш ли добро? Върш. Сега ще ти разкажа за един такъв като тебе. Казвал се Корнили. Той вършеше добро. Ти молиш ли се на Аллах? Молиш. И той се молеше на Бога, вършеше добро и Бог му прати един ангел. Корнилия, твоите молитви и какво още? Твоите милостини. Не твоите приказки. Твоите милостини възлезоха за спомен пред Бога. Спаси ли си, Корнили? Спаси си. Ако ти си мюсулманин и ти обичаш правдата и вършиш правдата, рано или късно Господ ще те привлече към тебе. Защото Той, апостол Петър каза, виждам, че Бог не гледа на лице, но всеки народ, он е, който обича правдата и върши правдата, угоден му е и рано или късно такъв ще бъде привлечен и Господ ще го благослови. А Господ не се впечатлява от това,
аз съм православен, аз съм католик, аз съм пенсиатен. Това него въобще не го впечатлява. А го впечатлява, милостив ли си? Да, Господи, милостив съм. Жесток ли си? Да, Господи, жесток съм. Е, щом си жесток, според твоята жестокост, защото милостта, какво се прави? Поздравява се, Христо. Искам да благодаря на Бога. На Николден Николай получава подарък от работата. Да. Една бутилка водка. И кога направихте водката? И той след работа ти ме връща и казва, аз не пия алкохол. Благодаря на Бога. Те приеха ли? Да. И кога вика? Нищо. Но това е свидетелство. Ще мине време, те си казват, те имаш един Николай, там не пиеш. А ние точно тогава, в такива моменти, трябва да кажем. И сега, аз изповядам за себе си, нали такъв грех. Когато бех повярвал в началото, има банкет в завода и аз не пия. И те ме питат. Абе, Петре, защо не пиеш? Еми, имам проблем с здравето, бъбреци ми болят, стомах ми болят. Какво е това? Какво трябваше да кажа? Аз не пия. Ами по-натам, вече като се стабилизирах малко във вярата, ма чакай бе, защо не пиеш? Защото съм християнин. Е, какво като и ние всички сме вика християни? Е, как ще се всички християни, като се напиете като прасете тук и почва да се карате и да се биете това, какви християни? Ама не бе, ние за здраве го правим. Е, да, не, ама народа вика на здраве и това на здраве ми взема здравето. Разбирате ли? Трябва да го изповядаме. И като го изповядах, че съм християнин, започна война срещу мен. Ей, знаете ли, че бай Пешо е християнин? Да не му мърсна. Абе, чувате ли бе, бай Пешо е на Божен, на Божен. И директора, не, шефа там вика, не е на Божен, а е верующ. И мъква, защото аз съм атеист, обаче майка ми е верующ. И ти като говориш срещу верещи, говориш срещу майка ми. И е, нещата продължиха. Двама души се опълчиха. И когато им говоря и казвам, ей, има Бог, ще отговаряте за делата си, поведението си. Един от тях, Костадин се казваше, напсува Бога. И само след един месец и замина. А втория продължава. Явно той похули сигурно святия дух, защото, абе, ходих вика на една конференция в НДК-то и там едни говорят като луди, вика и вика, рад. Викам, лаквай, не знаеш какво говориш? Не. Асенчо, къде е Коце? Ами Коце изгни и ти пътуваш натам. Ако не се покаеш, натам си тръгнал. Нема такива работи, глупа си бе, какъв Бог бе? И като го стисна тук нещо за гърлото, закараха го в някакъв санаториум тук до Перник. Имало много, идвало някакво течение, където въздуха бил много чист и оттам го докараха умрел. Е това са видели очите. Затова, ама ние някои, ама защо си казал си християни? И те като си казали, те вече почват да хулат. Еми, който хули? И какво казват? И ние се притесняваме. И много хора казват, еми ако казват, те почват да хулат. Така е. Ама какво казва писанието? От ваша страна се прославя, а от техна се хули. Така се не се притеснявай, че хулят. А ти прославяй Бога. Ти си прославя Бога. А те, че хубаво, те си отговарят. Добре, ще се молим. Друга нужда има ли? Друг човек? Няма. Да се изправим. Слава да бъде на името ти, Господи. Благодариме ти, че може да събираме в Твоето име. Амин. Благодариме ти, че може да носиме тук нашите грехове,
за да бъдат очистени и премахнати, да бъдем освободени. Благодарим ти, че ние носим и нашите немощи, и нашите болести тук на това място и ние те молим да ги вземеш и да ги махнеш от живота ни. Ето ти искаш да ти дадем греховете си, неправдите си, беззаконията си, за да ни очистиш от тях, защото само ти можеш да сториш това. Преди теб не е имало такъв, който да прощава и да очиства от греховете и след теб няма. Да, Господи. Ти си, който скърбта си очистваш и измиваш и ни измиваш от беззаконията, неправдите, престъпленията и греховете ни. Амин. И затова сега те молиме да ни очистиш. Всички, които присъстваме на това събрание, да ни поръси твоята кръв. Алелуя. Да ни очистиш от всяка неправда, от всяко беззаконие, от всяко престъпление. Амин. Господи, очисти ни, алелуя. Алелуя. Слава да бъде на името ти, Господи. И молиме те и цари ни от всяка болест и от всяка немощ. Да, Господи. Мини от глава на глава, от сърце на сърце, молиме те. И нека силата на Божия Дух да мине от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни. Амин. И да изгори и да унищожи всяко враже присъствие. Алилуя. В духовете, душите и телата ни. Амин. И да бъде регенерирана, възкресена всяка болна клетка в телата ни. Амин. И ние те молиме да ни погледнеш и със силата на изцелението, Душе святи, животворящи душе, оживотвори ни и премахни главоболия. Амин. Изцели очи. Изцелявай уши. Изцелявай носоглотки. Изцелявай артерии. Изцелявай хранопроводи. Амин. Изцелявай панкреаси. Алелуя. Изцелявай стомаси, премахвай колити и гастрити, изцелявай бъбреци, изцелявай надбъбречни жлези, изцелявай черни дробове, изцелявай жлъчки, изцелявай щитовидни жлези, изцелявай генитали, изцелявай далаци, изцелявай кожни заболявания, изцелявай кости и стави, изцелявай душевни заболявания. Милост за Твой народ, Господи! И такива заболявания, които не ги споменаваме. Да, Господи. Като алергии и други подобни, изцелявай, Господи. Защото само Ти можеш да изцеляваш всяка болест и всяка немощ. И това, което ние не знаем, е, че сме болни, изцелени от Него. Алилуя! Благодариме Ти, Господи. Молиме Те за всичките Ти имена, записани в тия списъци. Молиме Те по-отделно да ги приемеш, Господи, и тези имена, и този дълъг списък от 112 и 19 души, приеми ги като писмени молби на Твоята църква, отправени до Божия небесен престол. И заповядай на Твоите ангели да изпълнят Твоята воля в живота на тези хора, да бъдат развързани, освободени и най-вече спасени, защото е писано за теб, че ти, Отче святи и правени Творец и Господар на Вселената, не желаеш да погине нито една човешка душа, но иска всички да дойдат до покаяни. И затова ние те молиме за тия, които не са се покаяли, да им помогнеш, Господи, да ги доведеш до спасително покаяние. Амин. Да ги освободиш от лукавия, който ги влачи към греха, неправдата и беззаконието. Да, молиме те, Господи, за тия наши роднини, които не те познават.
Моля ти сега, Господи, за този брат, който се обади, че има малко подобрение, но те молиме, Господи, за Гергин да му дадеш съвършено изцеление, да го освободиш от всяка болка и всяко страдание. Молиме те за Любослав, Господи, това момче, 18 годишен, който се е затворил, заключил се в стаята, не иска да говори с никой. Не иска да яде, да пие, Господи, смили се за това момче. Молиме те, Господи, за майка му Даниела, за баща му Захария, изцери Захария от тая коварна болест. Смили се за него, Господи, помилвай го. Молиме те за Диан. Благодариме те за подобрението, за посещението с Више отгоре. Те го изпълни със Святия Дух. Ние се радваме за него и те молиме да го утвърдиш във вярата и да го опазиш занапред от всякакъв нечестив, лъжлив дух. Смили се за Кристина и освободи от това нечестивец, който измъчва и тормози. И ние ти благодариме за това, че тя е започнала да чете Божието Слово. Благодариме ти, Господи, молиме те за брат Марио, който е немощен, помилвай го и цари го. Сега те молиме за този брат, който е получил инсулт в дружба. Господи, помилвай го. Ако са го посъветвали да захвърли лекарствата, вразуми ги тия съветници. Да не се бърка това, което не име работа, а на него му помогни да се събуди, да се свести, да се опомни, Господи. И ако има някакъв пробив на кръвоносни съдове, ти си мощен да ги цариш, защото ти си ги изтъкал. И аз съм свидетел на здравка. Няма, имаше мъртви мозъчни клетки, нервни, цялата нервна система беше мъртва и ти я възкреси. Амин. Ние те молим за този човек да възкресиш мозъчните нервни клетки и той да бъде възстановен. Смили се, Господи, за Валентина, която е в окаяно състояние, измамена от това фалшиво учение за финансовия просперитет. Съсипала си и здравето и си разпръснала всички финанси. Мамена излъгана, че по този начин ще стане богата. Ние те молиме за тия, които разпространяват тия фалшиви учения и заразяват млади и стари с демон на хазарт. Господи, да ги смъмреш! Да ги доведеш до покаяние. Милост за майката на брат Кирчо, която е в много тежко състояние. Молиме те да я посетиш, да изпратиш ангела си отгоре, да се изправи пред нея, както в дома на Корнили. Да я помилва, да я възстанови и цари за Твоя слава. Господи, помилвай всеки един от нас по-отделно. Мили се за нас, Боже. За Панчо, за брат Христо, за брат Димитър, молиме те за Николай. Промисли за съпруга, молиме те и за другата сестра, която беше написала тук. За съпруг, моля те да я защитиш от нейните съседи, които са с недобри намерения към нея. Моля те, помогни да живее в мир. Но вразуми ги и те да търсят мира. Молиме те и за брат Александър, и за другите сестри и братя, които искат да създадат семейства, помогни им. Самите те да се подготвят за това, а и ти да ги срещнеш с подготвени съпрузи или съпруги, да създадат чудесни християнски семейства. Господи, молиме ти за тази жена, която сестра Весела предложи да се молиме в началото, където и да е,
Ти си Бог отблизо, ти си Бог отдалече, там където я посети, я свише отгоре. Прости греховете й, очисти я на родова и наследствена обремененост, освободи я от магиосничество, от клетви и заклинания и цари духа, душата и тялото. Милост, Господи, за ония люди, които са искали да дойдат тази вечер на това събрание, но не са имали възможност и не са имали сили, там, където са, посети ги, свича отгоре. Изпълни ги със сила и с благословение. Бъди с всички нас, Господи, и с домовете ни, и с родовете ни. Милост за тия, които са в чужбина. Те са странници в чужди страни и ние те молиме там да им помагаш и да ги пазиш от всяко зло. Благослови страната ни и опази България от катастрофални земетресения и наводнения и бедствия. Помилвай ни, благослови ни, бъди с нас и в нас, души святи. Амин. И ръководи страната ни и народа ни. И църквата Христова ти я ръководи, Господи, и помилвай. Учители, пастири, митрополити, Господи, ние знаем, че народа е обезверен поради предателствата и доносите на мнозина от тях, които са се съблазнили заради материални, заради лукс. Ние те молиме и на тек да им дадеш покаяние, защото ти скърбиш за всяка погиваща душа. Не допускай ние да се радваме на това, че некой загива и че некой е станал предател. Но дай, Господи, на всички доносници и предатели искрено покаяни, за да не погинат като Юда Искариотски, но да се върнат и да бъдат спасени душите им. Помилвай, Господи, и Твоя народ Израил. Ето целият свят е поставен на изпит. Ще приеме ли Твоето Слово или ще го отхвърли? А Ти си казал, Йерусалим ще бъде възстановен както си беше. Йерусалим ще стане тежък камък и който го повдигне ще се изхиляви. Йерусалим е град на Великия цар. И ето ние виждаме как държави, управници, ръководители, човеци се опълчват против това решение, но ние вярваме, Господи, че Твоето решение е неотменно. И затова те молиме за мир в Йерусалим. За мир в Израил. Амин. За мир в Витлеем. Амин. За мир, Господи, в България. Алелуя. За мир в София. Амин. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, свят Тройца, един Бог в три лица. Алелуя. И сега искаме да Ти се помолиме, Отче святи и праведни, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единороден, който е роден от Отца преди всички.
светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един осъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се отплати от Дух Светия и дело Мария и става наш човек и вероятна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в Дух Светия Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когото се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, пред нас свята, Селеница и Апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, и молим те за тия дрехи, които символизират телата на болни, измъчени души. Ние сме свидетели, молили сме се на такива дрехи и бяхме царени хора от най-различни заболявания, включително от рак. И ние те молиме тези дрехи да ги осветиш, Господи. И когато бъдат поставани върху телата на болните, ти, Душе Святи, да смъмреш болестните духове. Духове болестни, заповядваме ви, когато тези дрехи бъдат поставени върху телата на болните, да напуснете телата им. Да напуснете душите им. Да напуснете домовете им. Да напуснете духовете им. И да отидете там, където Бог е определил място за вас. Ето ти казваш, ако чрез Божия Дух бесове изгонвам, дошло е до вас Небесното Царство. Амин. Душе Божий, смъмри всички болестни духове, изгони ги от телата, душите и духовете на моите брати и сестри. Слава да бъде името ти. Амин. Прощай се, сбърках, трябваше да включа. Не, толкова не искам, 15 градуса. Пропуснах да благодаря на Бога за това хубаво време. Господ да го продължи, да речем до края на март. И като ни в същото време ни пази от грипове. И после да дойде. Април вече ще цъфнат други неща там и всичко наред. Говоря го сериозно, даже не на майтап. За човека, който е с инсулт, виждам така е отдалече една туалетна чиния с пуснат капак.
Човека си е сол, Цецке. По каяние да се моли Бог да му прости греховете. За майката на брат Кирчо. Виждам някаква четка, брат Петре, боидисва сиво, ама така. За майката на брат Кирчо. Баба, е така бойдисва, ама не мога да видя какво бойдисва, но виждам, че е сива черта. Сива боя бойдисва, ама нещо бойдисва. Не знам, нещо... Разсъждавайте върху това, което се говори и ако на някой му дойде в ума, че това означава това и това, ставайте и казвайте. Така пише, когато един говори или тълкува, или пророкува, или другите, да разсъждават. Казвай. И когато почна да се моли за мир, Ерусалим, Израел, Телавив не спомена, ама Витлен спомена. Спомена, почна да идва благодат, благодат. И като каза мир България, викам чудо, дойде благодат и за мира България. Да. И аз се очудих малко, ама благодаря на Бога. Е, що се чудиш, бе? Много сме грешка. Още от предишната молитва, аз питах брат Петър накрая да после моли и после се сетих, че се моли да няма жертви по празниците. Обаче множество от хората си гаделичкат плътта. Занимават се и се радват на неща, които гаделичкат плътта. И много често пострадват от това. Инцидентите са от това, че се занимават с неща, които не водят до нищо. Гърмат пиратки, не знам какво правят, препиват, преяждат. И после се чудат защо са зле. Това мисля, че е голяма част от инцидентите. По празниците по-малко ядене, по-малко пие. За Бойка, която влиза в болница. Значи виждам една космическа сувалка, обаче тялата е опушена и е без крила. Това е. Има нещо в молитвата, което не е редно. Има роптание в молитвата. Да и кажете на Бойка. Защото ако ние мрънкаме и роптаваме пред Бога и Господи, защо това не направиш до онова? Смиряваме се до земята. Смиряваме се и Господи, заслужавам още повече. Но те моля да се смириш над мене. Пазете се от тия горделиви молитви, които няма нищо да станете. От много говорене също. Исус каза, не мислете, че в многото ви говорене ще бъдете чути. Може едно изречение да кажете и Господ да ви чуе и да ви чуе. Но за съжаление имат такава тенденция, ще се моля цяла нощ и Бог ще ви чуе. Нема ти. Аз съм бил научен на същата лъжа. Дали? Една сестра беше болна, парализирана и аз казах, Господи, ще се моля цяла нощ и ти ще я изцериш, сестра Мария. Молих се до към 3 часа през нощта. Стани, няма да изцера. Няма да изцера. Тя не прави разлика между Господната чаша и бесовската чаша. Ходила е на спиритичен сеанс и на другия ден е участвала Господа. И затова е болна. И няма да е цели. И тя си завина. Моли се и 2 дена, ако искаш. Разбрахте ли? Трябва да се разкрие греха, да изповядаме греха и тогава Господ. За съжаление, аз си казах, но това е ми аз от любопитство. Аз от любопитство. Но това любопитство, какво стана? Жената на Лот от любопитство. Стана на солен стълб. Сол. Довен. Така, за изцеряване на болните с проблеми с щитовидните жлези, значи виждам една мишена, с черни кръгове, мишена и с един кръст така, по средата. Ага, какво ще рече? Да и можете да са мишена на... на хора, които ги кълнат, удумват и така нататък.
За този брат, който е с инсулт. Значи в атомните централи има едни огромни командни табла. И виждам такова огромно командно табло, на което светят многобройни лампички. Това виждам за него. И не само в атомните, но най-вече в атомните централи. Там са огромни табла, такива електронни. Така, когато се моли за Израел, ще бъде възстановен такъв какъвто си беше, виждам кордон от войска, пази Йерусалим. Човек до човек. Помните ли какво видя Исус на вид? Един воин с изваден меч. От нашите ли си? Аз съм началник на небесната армия. И ще има около Йерусалим небесна армия. Мой първи братовчет в 6-дневната война беше в Сирия и каза, че танковете на сирийците, веригите им са се стопили и не могат да мръднат. Може ли Господ да стопи веригите и да... Не може, това е Бог. Не могат да мръднат. И тогава се обади Косигин. Тогава беше министър-председател на Съветския съюз. Ако в Дамаск влезнат еврейски танкове, еврейски войски, това означава война със Съветския съюз. И Моше Даян им отговори: ще се справим и със Съветския съюз, но сега си имаме друга работа. Така, като се моли с молитвата Отче наш, да. Виждам, има едни детски играчки, влакчета. Са по линии се движат и децата правят едни огромни такива линии, по които се движат влакове с гари, с къщички. Я виждам един локомотив, парен локомотив черен, който се движи по тия линии. Не знам какво ще рече. Не знам какво означава. Отче наш не е играчка. Моля? Отче наш не е играчка. Отче наш не е игра. Когато се молите, заставайте мирно с страхопочитание. Внимайте по време на Отче наш да не би да си мислите за разни игри или за ми се разсейват или нещо, защото ангелите ви слушат. Така и за дрехите. Виждам една червена роза пъпка. Това виждам за дрехите. Ще има свидетелства за дрехите. Друг има ли нещо? Нека открой. Брат Димитре, заповядай. Остана, отиваха ти да пари. Да дадем слава на Бога. Амин. Много се радвам, че сме заедно. Продължим нашите размишления. Трета глава е. Глава трета. Откровение от първият до 8 стих, до 6 стих, до ангела на Сардийската църква пиши. Това казва оня, който има 7-те Божии духове и 7-те звезди. Зная твоите дела, че си на име жив, но си мъртъв. Бодрствувай и закрепи останалото, което е било близо до умиране, защото
не намерих някои от твоите дела изкарани пред твоя Бог. Помни прочие как си приел и си чул, и пази го и покай се. И ти, ако не бодрствуваш, ще дойде като кравец и няма да знаеш в кой час ще дойде върху тебе. Но имаш няколко души в Сардис, които не са се осквернили дрехите си и те ще ходят с мене в бели дрехи, защото са достойни. Който победи, ще се облече така в бели дрехи и аз никога няма да залече името му от книгата на живота. Но ще изповядвам името му пред Отца си и преди неговите ангели, който има ухо, нека слуша, що говори Духът към църквите. Амин. Баща Небесен, сърдето сме ти благодарни за днешния ден, който преминава учеба. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за всичко, което даваш в нашия живот. Благодарим ти за словото, което си ни дал, да се получаваме от него. Молим, Отче Благи, разкрива ни словото ти със Святия Дух, да разбираме това, което ми казваш, и ни давай мъдрост и силата на Духът си, да го вършим в нашия живот, за да изпълняваме Твоята воля. Защото Твоето Слово, това е Твоята воля. И ти очакваш от нас, като Твои синове и дъщери, да вършим волята Ти. И това е нашето желание и затова ни се нуждаем да ни изпълниш Духът си, да ни ръководиш, да всичко, което вършим, да бъде за прослава на Твоето. Всичко това молим заради Исус Христос, комуто бъде слава вовеки. Амин. Седнете. До църквата в Сардис пиши. Сардис е името, което е дадено въз основа на това, че в този град напред е открит първият сард. Камък скъпоценен. За разлика малко от сардонис. Сардоник е друг скъпоценен камък. Сард е със свят кърваво червен. Това е този скъпоценен камък. Той е първият камък сложен в нагръдника на първосвещеника. Градът се намира в едно прекрасно поле в основата на една планина, която е за там, е висока, тук 900 метра или 1000 метра височина, напоявана от няколко потока, сливаше се в реката Пакон. И е бил известно време столица на Лидия. Това е днешната Средна Турция. Столица, която е бил там прочутият по богатство цар. Крест. Той е известен богатъж. И самият град, историцата е била много богат град. И жителите са били малко разпуснати в своя живот. А това оказва и влияние вътре в църквата. Както виждаме, този, който пише по заповед, дадена от Бога, който държи, има седемте духове. Тоест пълновластен господар, който прониква навсякъде и знае всичко,
Затова казва, знае твоите дела, но той същевременно държи и благовесието всичките проповедници в неговата ръка, седемте звезди. И какво ни казва той? Твоите дела са започнати, ама недовършени. Това е обикновено. Ние имаме много желание да направим това нещо и почваме и после да си правим, па дойде друго желание, па трето желание и недоизкарани пред мене, казва. Започнати недоизкарани делата. И същевременно, какво идвам? Господ ръководи, Той държи седемте духове. Където е Господ е дух, там е живот. Какво става в Сардис? Имаш име, че си жив, но си мъртъв. Какви сме съвременните християни? Ние много говорим, много знаем. Ние теоретически, даре все аванс християни, като нас няма. Но на практика ни няма никакви. Име, че сме живи, но делата никакво не свидетелства. Имаш име, че си жив, а си мъртъв. Щом го няма Святия Дух, църквата е мъртва. Християнин е мъртъв. Без духът. Какво казва апостол Павел на коринтяните и на римените, които се управляват от Божия дух. Те са Божии силове. И които се управляват от Божия дух, те са Божии синове. Ако имаш духът, ти си жив. Нямаш и духът, не си жив. И затова апостолът предупреждава, ако живеете по плът, а не по дух, ще умрете. И това се е получило в църквата в Сардис. Имаш име, че си жив, а си мъртъв. Бог преценява нещата. Той знае всичко какво е в човек. Жив ли си или си мъртъв? Зависи от това. Дали духът е в тебе и поддържа твоята молитва, за да бъдеш готов, когато дойде Христос. Ама той идва винаги в църквата си и казва, ще дойда. Но като крадец няма да усетиш коя е душа. Църквата, която е в духът и вярващите са в духът, те разбират, кога Христос е в църквата си, разбират това негово посещение. Но когато няма духът, духът може, Христос може да е тук, ама не можем да разберем, ще дойдат. Като крадец и няма да знаеш кога ще бъде. За какво е това? За това бодърство е. Как може да бъдем бодри? Като се молим. Ама ние може да се молим, ако духът е в нас. Ако духът не е в нас, ние не можем да се молим. Не можем да говорим много работи, но не се молим. Защото духът е, който ни потиква да се молим. Той знае какво ни трябва, така обяснява апостолът на коринтяните. Духът знае. Духът е, познава сърцето ми. Той знае каква е моята нужда, от какво се нуждаем. И затова молим се в духът. Духът е, който ни потиква да се молим и духът се моли за нас. Има една много хубава книга, Джон Баньян, Духовната война. Ако я нямате, потърсете в книжениците в Перин или тази в издателство Нов човек. И там Джон Баньян представя как душата се моли, но там вече преди да се поднесе молитвата, вождове, вяра и т.н. Тук
той прави една военна организация в цялата душа и там накрая вожд Яра казва, че царът Шалай разглежда молби само подписани от Върховния дядъл, от Святия Дух. Молитва, която не е от Святия Дух, тя не се разглежда от Върховния дядъл, не се разглежда от царът Шалай. Затова молитвата трябва да бъде подписана от Върховния дядъл, от Святия Дух. И затова нашия живот трябва да бъде под ръководството на Духът. Тези, които се водят от Святия Дух, казва апостол, те са Божии синове. Всичко това, което вършим, всичко това, което искаме, всичко това, което мислим, трябва да бъде под ръководството на Святия Дух. Това значи да се е воден от Духът. И това, което апостолът и Словото ни съветва. Винаги, което вършим, което мислим, което говорим, да бъде под ръководството на Духът, които се ръководят от Святия Дух, те са Божии синове. А иначе, ще имаме име, че сме живи, много християни. Ние, аз съм нека четвърто поколение християни. И ке ми хубаво. Но Бог не държи сметка за това, дали моят баща е вярваш. Държи сметка, дали аз съм вярваш. Баща не вярва, но този за него. Аз вярвам, това си за мене. Може да оказвам влияние на моите деца, но аз вярвам. А те и те трябва да вярват. Си насвидетелствал там, той другият пак пастир, който му дал думата да говори там, да казва, дойде време, казва, аз трябва сам да имам опит с Бога. Сам. Аз съм израсъл в такова семейство, ама аз трябва да имам връзка с Бога сам. Това е положението, което трябва. Има това е благословението в християнски дом. Децата се наставляват във вярата, но идва момент, когато трябва те да имат своя опитност с Бога. Да има да установята връзка чрез Божия Дух. И затова апостол казва, които се ръководят от Божия Дух. А църквата в Сардис казва, има, че и жива. Но Бог преценява, ти си мъртъв. Не се ръководиш от Духа. Духът го няма вътре в теб. И аз те посещавам. Ама ти не можеш да разбереш. Защо? Няма го Духът. И затова казва, бодърствуй, възстанови връзката. Бодърствам чрез молитва. Възстанови връзката, защото ще дойда пред теб. И ако не бодърствуваш, няма да разбереш, пъде като крадец, Духът, Божия Дух, той действа в нас, ама ние сме връзка с Него и не го разбираме. И викам, и както си влезах, така си излезах. Що? Няма връзка с Духът. И това, какво е опасно? Значи, делата били добри, започнали, но нищо не изкарали. И какъв е съветът, който Бог дава на църквата в Сардис? Помни какво си приял, какво си чул. Пази го и се върни, покай се. Остави този начин на живот. Трябва ново. Онова, което си чул, да го спазиш. Онова, което си започнал да го довършиш.
И въпреки всичко, имам казал няколко души, които са верни. Те ще влезат в Божия дом. Те ще бъдат в вечността. Ще бъдат обличени в бели дрехи. Белите дрехи са облеклото на Божиите синове, облеклото, което е в небето. Христос е с бяла дреха. Христос е облечен в тази мантия. Когато Христос се преобразява, четем в Евангелието от Марка, 9 глава, бели дрехи, бляск, никой бялач в този свят не може да ги избели. Този, който победи, ще бъде облечен в бели дрехи. Старците, които са, като ще се запознаем по-нататък, в около престола на Бога Отца, са в бели дрехи. Небесната армия е в бели дрехи. Христос сяда с бял кон. Цялата армия е с бели коне. Белите дрехи са символ на чистота, безгрешност, няма грях. Ти си облечен в бели дрехи. И Господ е записал какво? Името в книгата на живота. Така казва тук Христос до ангела на Сардийската църква. И ще запише книгата в книгата на живота и няма да бъде заличено оттам. За тази книга се заговори още в Стария Завет. Книгата се води от Бог Отец. Той води книгата. Така че тем още този разговор, който е записан в Изход, когато Мойсей се застъпва за еврейския, за израелевите и казва на Бога да прости на Израиле съгрешението и ни, ако не, казва, заличи моето име от книгата. А Бог Отец му казва, на когото заличи, ще заличи, не зависи от тебе ти, което иска. Аз, твоето име е записано. На който да се заличи, ще се заличи. Но този, който ще бъде записан, ще бъде записан. Не зависи от това, че ти се застъпваш за Израиля. Зависи от мен. Бог води книгата. Тази книга, за тази книга говори Христос. Когато споделя тази радост, която имат апостолите, когато се връщат от тази обиколка и те казват, Господи, в Твоето име и бесовете се покоряват. Радват се, разбира се. И така е. Но Христос каза, радвайте се повече в това, че имената ви са записани на небесата. Тая книга на живота. Словото се казва книгата на Агнето. Тя е книгата на живота. И какво казва тук Христос? Никога няма да изличи името им от книгата на живота. Но ще изповядвам тяхното име пред Отца и Неговите ангели. Но има и лица, които са заличени от книгата на живота. И тук четем какво
в Псалом 69, 20 стих, мисля, че беше. Там казва, за нечестивите да залечиш името им от книгата на живота. Нечестивият не фигурира там. Неговото името е заличено. Той е мъртъв за Бога вече. И сега ще ви покажа една личност, която е заличена от книгата на живота. Знаете ли кое? Когато осъдете Исус, говори с Пилат. Исус говори с Пилат. С първосвещеника говореше. Но с Ирод, какво четем? Нито дума. Той беше мъртъв. Защото премахна Йоан Кръстител. Проля кръвта му. Без причина. Името му заличено. За Бога той е мъртъв. Не фигурира в книгата на живота. И затова, защо знаете, че Лазар е в лоното на Аврама, а за Буката ще не му знаете името. Защо? И няма го в книгата за живот. И Бог не му съобща. Имаш един Букаташ. Кой беше? Не знаем. Но имаш един сиромах Лазар. Това го знаем. Що неговото име беше там, в книгата на живота. И така, тази книга е много фатална за нас. Знаете ли защо? Ще стигнем тук. Когато се отвори големия бял престол и там се отвори книгата на книгата на живота. И всички бидаха съдени. Тези, чието имена са в книгата на живота, те ще бъдат съдени според делата им, написано в книгите. За мене се води една книга, за теб се води книга. Тая книга я води Бог пак. А името ми е записано в книгата на живота, но аз ще отговарям по делата, които Бог е записал. Всичко това, което върша, всичко това, което говоря, там се пише в книгата. Моята ми. Всичко, което сте говорили, сте вършили, сте мислили, записа в твоята книга, в моята книга, в неговата книга. Но ако името ми е в книгата на живота, аз ще се отговарям за делата и ще си нося последствията по това, което е записал Бог и може да бъда спасен. Знаете ли как? Като главният дръпнат от огъня. Защото името записано в книгата на живота. Ама животът не бил по книгата на живота. А само вярваш и уповаваш на Божията правда и разчиташ на неговата милост, ама дела няма. И тогава, поради Божията милост, нищо друго. На техните имена казва, няма да бъдат залечени, защото са записани от Бог, чрез Исус Христос. Знаете ли кога става записването? Кога се регистрира човек в книгата, регистър на родените в общината? Като се роди и се записва там. Той фигурира за граждане на това място, защото е роден. Когато се родиш от Духът, чрез Божията благодат, ти си роден в новия живот и Бог Отец записва името ти в книгата на живота. И там пише спасен заради Исуса. Не заради мен. Не заради това, че аз съм направил нещо, а заради Исуса. Понеже съм повярвал,
че Той е Божия Син, умрал на Голгофския кръст за греховете. Възкръснал съм моето оправдание и сега спазвам Неговата воля в своя живот. Делата са следствие, че съм роден, значи съм жив, а живеят върши нещо. Ако не си роден, ти не си жив, не можеш да вършиш нищо. И затова тук Христос казва, имаш име, че си жив, ама си мъртв, нямаш дела. Не, мъртвият не върши нищо, а живеят върши нещо. И затова ние сме живи благодарение на Божия Дух вътре в нас. Той ни оживотворява, Той ни дава сила да вършим животът по Божията воля. И тогава какво е надеждата? Бодрствувай! Изидавай постоянно връзката си с Бога чрез молитва. И затова казва, покай се, върни се, остави този начин на живот, спомни си какво си приел, какво си повярвал, какво си чул и пази това, което имаш, защото ако не бодърш, ще дойда и няма да те намеря жив. Господ иска да останем живи до тога. Бог да ни благослови, да бодрствуваме. Това е съветът, който Бог дава на сърдичката църква, а то го дава и на нас. Да бодрствуваме, да бдим. Какво? Бди, моли се и очаквай с песни. Христос ще дойде. Ама не казва да го очакваме, но да бдим, да се молим. Бди, моли се и очаквай с песни. Сам Христос ще дойде. Бог да ни благослови. Да се молим, да бдим, да бъдем готови да го срещим. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за Словото, което си ни дал да се получаваме. Отче Боже, и ти благодарим за тези предупреждения, които ти ни даваш, но ние се нуждаем от Твоята сила и от Твоят свят и дух. Душе благи, изпълни душите ни със силата си, да наистина да бъдем винаги бодри, да се молим и да очакваме с песен славното явление на нашия Господ и Спасител. И сега благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святи Дух, един Бог в три лица, да бъде със всички нас. Да ни ръководи, да ни наставлява, да растем благодат истина, да гости църквата си в нашата страна и цялата църква в целия свят, заради Господ Исус, да моли в Неговите. Амин.